Маурицио Бонинсеня е стилист, който пътува по целия свят, за да създава уникални мъжки костюми. За първи път той е в България и специално за зрителите на BTV се съгласи да разкрие някои от тайните на своята работа. Негови клиенти са политици, спортисти и звезди от шоу-бизнеса. Бонинсеня използва само естествени материи за костюмите си и всеки от тях е неповторим. Политиците имат най-малко претенции към костюмите, които създавам за тях. Официалното им присъствие на протоколни срещи изисква облеклата да са класически, но винаги се стремя да добавя уникален акцент. Спортистите обичат да експериментират с външния си вид и за футболиста на Ювентус Дел Пиеро съм изработил няколко спортно елегантни облекла, но хората от шоу-бизнеса са най-капризните ми клиенти. Годишно Бонинсеня изработва не повече от 120 костюма и смокинги. Много често му се налага да отказва поръчки, защото държи на качествената изработка и уникалността на всяко облекло. Ако някой си поръча костюм при Маурицио, това ще му струва между 6 и 20 хиляди евро. В тази сума влиза изработването на ризата, жилетката, сакото и панталона. Единственият ми съвет към българските мъже е да избират дрехите си така, че да се чувстват в тях естествено. Ако си поръчате костюм, изисквайте той да отговаря на вашия характер и положение в обществото. Просто бъдете себе си. Маурицио се е познавал и с дизайнера Александър Макуин, който вчера бе открит мъртъв в лондонския си дом. Италианският стилист коментира, че смъртта на Макуин ще увеличи значително стойността на неговите модни колекции. За BTV новините, Борислав Лазаров.